Здравейте всички, аз съм SkyManBG и отново се намираме в Minecraft. Ще играем Pro Mode Build Battle, понеже както разбрахте от последните няколко епизода, аз съм най-добрият Build Battle играч и вече мога да се прехвърля към Pro мода. Не защото MyScape е супер много и въпреки че темите са странни, имам време да строя нещо готино. Освен това се излагам супер много, всеки път искам малко така да дигна левела и да ви покажа, че си струва да играя промоут и вие да ме гледате. Защото и тоя път няма да ми свърши времето преди да съм направил каквото и да е. Още го помна. Просто помна как се излагах миналия път с това, че не ми стигна времето. Сега няма да има нищо такова. Там трябва да чакаме да влезат достатъчно хора. Айде, да видим какво ще ми предложи играта в момента. Монумент, цирк. What? Защо не могах да избирам? The fuck. Значи, строим остров, така че започвам директно с вода, нямаме друг избор. Така. Едно, две, три, четири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Така, 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Така. Едно, две. Значи чакай. Едно, две. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, окей. Това ще е нашия остров. Трябва да побързам, защото отново съм минута и половина вътре. Окей, това ма кефи. 2-1. 2-1-2. Така. 2-1-2. Така, 3, 2, 1, what? Упс. Така. Окей, трябва да побързам наистина с строенето на самата земя. Хора, тук се осрах много яко в момента, защото изгубих супер много време да правя нещо, което в момента трябва да разруша. И ми остава 4 минути, не знам дали ще имам време да го направя хубаво, дали заради това не се осрах. Исках да го направя като остров, нали, като планина тук, обаче осъзнах, че съм супер зле в това. Е така по средата, докато си правя хълмчето. Сега ми трябва лок. Така. Кобал, глас, панел ми трябва, врата, обикновена врата, а,
Upstairs Fence и Swap. Така, ще построим на островчето една малка къщичка. 4. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Отново направих тая моята любимата грешка, че тръгнах да правя супер голям проект, за който няма как да имам време просто. Така. Забравих естествено да взема планкс. Така. Ще направя първо къщата като кутийка и след това ще сложим прозорци, врати, интериор и така нататък. Покрива ми отнема всеки път супер много време, между другото. Покривите ми отнемат супер много време. Мате, тъпите стълби! Трябва да направят някакъв много по-лесен начин да се работи с стълбите, брат. Ще бъде много по-хубаво. Сега в момента ми е толкова трудно. Така. What? И ми остават 2 минути. Трябва да побързам. Трябва да побързам. Ще направим вътре обзавеждането и исках да направя пясък, между другото, като бряг да сложа, обаче няма да имам никакво време. То покривата ми изяде всичко. Така. Секунди. Бед. Крафтинг тейбъл. Торч. Чест. Искаше ми се да направя пода малко по-различно. Обаче... Ей, исках да го направя и нощ. Окей, то пич има ебати бруталния остров. То пич има много по-готин остров. Исках да го направя и нощ. Обаче, вижте, пичагата си има малко готино островче. Аз тръгнах да правя... И нали има две нива, нали? Защото като е малко, мога го направиш на две нива. Аз тръгнах да строя ебати огромния остров. Това ми е проблема. Исках да го направя нощ и да сложа Bone Meal насякъде. Ако бях направил така, ще да се справя много по-добре. Да, брат, добре. Много по-добре ще да изглежда, ако примерно имах още 20 секунди, обаче това е, че като играя Build Battle, на мен това ми е проблема, че нямам време. И съм започнал много повече неща, защото всеки път не ми стига времето. Но съм започнал много повече неща да успявам да свърша за времето, което имам. За първи път, между другото,
осъзнавам, че мога да репортвам такива пичове. Окей, това е друг поглед на нещата, обаче няма кеф. А, тук има получава гуд заради човечето, което виси отгоре. Получава гуд само единствено заради човечето. Между другото, тук имаме и повече време да гласуваме, така че имам повече време аз да си правя тъмнейлите, когато съм на, на моята постройка. Исках пред вратата да направя като пътечка, смисъл два фенса. Обаче, това ми беше цялостната идея. Сега използвам момента да ви кажа. Пред вратата да сложа два фенса и така, да има като пътечка за влизане навътре, да наспамат цветята, да сложа едно-две дървета задължително. С саплинги, нали, и да го направя нощ. Това исках да направя. И щеше да се получи доста добре, понеже няма други нощни острови. Ако има много нощни постройки, няма ми да дадат точки заради това, че е нощ. Обаче, ако само моята е през нощта, това ще даде, и наистина, естествено за ми е направил хубава, ще да има торчове, това мова, това ще ми даде допълнителни точки от другите хора. То сега... Искам да му дам гуд, обаче... Аре, на ония след като му дадах заради човечето и на то ще му дам, а според мен това много малко му трябва, защото наспамил е хубаво супер много блокове, ама е... Защо примерно има единствено огън на земята, пък има съндък? Не, ако е някакъв корабокрушенец, откъде има съндък? Окей, ето тоя пичага в момента ще получи буст, нали? Мен нема кефи, но много хора би ги изкефило. Обаче, примерно, в принцип биха му дали гуд, ще му прасна тепик заради ефекта между тъмното и светлото. Ай, имах предвид. What? Окей. Та, наистина това тук няма как да му дам гуд, просто това си е окей. Пичагата... мислих да направя така, само че не е едно пясък, ми е така да има малко повече пясък. Но тук вече не е пясък, съм го отписал тотално, нали? Аз обяснявах ви там, нали, за фенсовете, за бонмила, за дървото. Това ако имах още половина минута... И аз щях да имам още една минута, примерно. Ако... What? Това почва става идентично. И това човече на макет, как ви си. Ще да имам още една минута, ако не се бях осрал с покрива. В смисъл, покрива ми изяде супер много време. Или ако не бях тръгнал да го правя като планина в началото. Това са двете неща, които ми изядаха времето и щях да имам цялото време на света. Да си направя фенсовете отпред, да си направя бонмила и да го направя вечер. Е, брат, какво е? Аре, малко. Баси, критикувам, 10 минути ми. 10 минути, а пробай го направиш ти за 10 минути, циганите. Това 10 минути ли си? Това 10 минути ли си? Пича е служил, бате, едно дърво от саплинг. Служил 3 реда дърт, бате. И срал бон мила. Баси, ще ме критикува 10 минути. Как се казваш, Оня? Хумплант. Това тук? Това ли са 10 минути, а? Хумплант, аре го видим хумплант, бате. Его мангала. За нищо не ставаш, букук. Аз съм 10 от 13. Почвам да виждам някаква закономерност. Добре, хумплант е бил втори, аз се махам от тука. Аз отказвам да играя с хора, които слагат хумплант втори. Хора, благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, да ме последвате в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Напишете в коментарите, че хумплант е бастун. Мерси и бай-бай.